също няколко предложения за новата приставка, която сътворихме, която се монтира на мястото на чашата на седалката на линксовете. Тези две са на Railblazer, тази е на Hobby и на трите съм монтирал въпросната приставка. Тук и трите болта съвпаднаха с дупките. Тази е най-така голяма, ще побере най-много неща. По-малки кутии, примамки. Тук предвидено за закачане на използвани примамки. Не бих го направил, защото падат лесно. Заключва се и вече няма мърдане. Тук има обезопасителни ластици, които са си в комплекта. Може да се сложат клещи. Също има как да се обезопасят. Допълнително съм монтирал две омеги, точно за да могат да се закачат всякакви аксесуари.